Neptune board. От Бангладеш, снапбек и микрофони, диджей Суедо и грамофони, свежи хора без ви персони, Илша прави най-яките клони. Аре всички парти хора, ръцете си вдигнете, аре всички парти хора, в ритъма движете. Тоя бит ме кара да скачам, да откачам, правила прескачам, с рими се закачам. Усмихвам се, аз блестя, римувам, аз гърмя, на моите пас гърба, а ти ми дишаш пъха. Всеки е видял, не видял, тук бълдял. Скачаш в тоя бит, ти стрещял. Ей, ти скачай с мен, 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 ей, ти скачай с мен. И ето то се случи, тя лъчи, но се гучи. Аз съм Лил Шане, слушам ча говорите сучи. Трягам глаголи, завъртам рими, аз и ти сме хип-хоп или грими. Малък съм, но знам много цаки, в училище ме закачат всички каки. Ей ти, аре бей, този трак е пълен злей, хит запивам както Криско и Ангел Моисей. Душата вадя с памук, рапирам тук, имам милиони лайквания във Фейсбук. Голям камък не мога да търна, но голяма дума казвам и ви показвам. И ви показвам. Ей, ти скачай с мен, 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 ей, ти скачай с мен. Ето малко нови схеми, върху това бит от хени. Танцувай тук, живей си без проблеми, прави магии, абракадабра. Твоята маска е красива, като чупакабра. После шупа, аз съм снайк, стихотворна форма знай. Карам BMX, а ти си маунтин байк. Откачам, не издържам, знаеш, че съм крейзи. Толкова добър, можеш да ми викаш Джейзи. Били правя, ще обера пешкира. С нощи слухах, че в клипа ми е Шакира. Готови сме за скок, чакай моя знак. Припева започва, всички знаем как. Ей, ти скачай с мен, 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 ей, ти